там, мама? А? А? Изнервата му. И ти като го удариш от и направо те вади извън кожата. А пък на неговата бягай. Видя ли майка си го прави? Столе. Сяда на стола и това е. А? Ай се бърнала от стола, спукана ти работата. Чакай. Шътър, днеска пак и той приготвяше, беше го плескан до ушите пак. Бората при вътре. Ръцете бутат в мивката, топни, пак извади и кога прави се тук? Манева. Коле. Тя ти удора тура. Кой тука, мама? Кой тука? Кой тука, мама? Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа, кой там? Кой тука? Не, бе, тя останала под апарата и ти само двамата тук. И тя нали се приготвя, там не знам какво приготвя и ти удара после бри топченцата, които откраднал. Кради...